между 3 и 4. А там люди есть? Да. Ако трябва да посочим най-голямата ядрена катастрофа в човешката история, едно име веднага изниква в съзнанието – Чернобил. Една нощ, един експеримент и една серия от грешки доведоха до експлозия, която промени света завинаги. Как се стигна до този момент? Беше ли възможно това да бъде предотвратено? И най-важното, можеше ли последиците да бъдат по-малко катастрофални? Ще отговорим на тези въпроси съвсем скоро. Чернобилската атомна електроцентрала е гордостта на съветската ядрена енергетика. Построена близо до град Припят, тя осигурява електроенергия на стотици хиляди хора. Припят е модерен, оживен град с население от близо 50 хиляди души. Млади семейства, инженери, учени. Градът е пълен с живот, с кина, училища, магазини и дори увеселителен парк, който предстои да бъде открит на 1 май. Централата разполага с 4 реактора РМБК, всеки с мощност 1000 мегаватта. Но макар тази технология да изглежда модерна, тя има сериозни конструктивни недостатъци. За да разберем аварията, първо трябва да разберем как е бил работил реактора. Реакторът РМБК е създаден за висока мощност и евтино производство на енергия, но има критични слабости. Използва графит като забавител на неутроните и вода като охладител. При нормални условия това работи добре, но при определени обстоятелства, например при рязко намаляване на мощността, реакторът става нестабилен. Една от най-големите опасности идва от конструкцията на управляващите пръти. Техните графитни върхове могат да увеличат реактивността в първите няколко секунди след задействане. Това ще бъде критичен фактор по-късно. На 25 април 1986 г. в 1 часа сутринта започва тестът, който трябва да провери дали турбините могат да генерират достатъчно енергия, за да поддържат охладителната система при аварийно спиране на реактора. Мощността на реактора е постепенно намалена, но в 1 часа и 23 минути нещата излизат извън контрол. Операторите губят стабилността на реактора и той пада до опасно ниски нива, под 200 мегаватта. Това прави реактора още по-нестабилен. В 1 часа 23 минути и 40 секунди инженерите решават да спрат реактора и натискат аварийния бутон EZ5. Те очакват, че реактора ще започне да се охлажда, но нещо се случва. В контролната зала настъпва хаос. Анатолий Дятлов, заместник главен инженер, нарежда на операторите да следят показателите, но паниката се засилва. В този момент техникът Александър Акимов с тревога казва: мощността се покачва. Но вече е късно. Операторите гледат с ужас как индикаторите скачат до нереални стойности. Водните помпи вече не могат да отхладят реактора. Последното, което се чува, е оглушителен тътен. В 1 часа 23 минути и 45 секунди първата експлозия разтърсва сградата. Парата от охладителната вода се изпарява с невероятна сила. Само няколко секунди по-късно втора експлозия разкъсва покрива на реактора. Тонове радиоактивен материал биват изхвърлени в атмосферата, а в нощното небе избухва светлина, която ще промени човешката история. В 1 часа и 30 минути първите пожарникари пристигат на мястото. Кой не знае за нивата на радиация. Те започват да гасят пламъците, но някои усещат странен метален вкус в устата си. Първи признак на тежко облучване. Въпреки усилията им, радиацията вече е в атмосферата. През следващите дни радиоактивният облак се разпространява над Украйна, Беларус, Русия и дори стига до Западна Европа. Въпреки че властите знаят за опасността, евакуацията на град Припят започва чак 36 часа след аварията. 50 000 души напускат домовете си, вярвайки, че ще се върнат. Чернобил остава едно от най-големите предупреждения в историята на човечеството. Днес зоната около централата е изоставена, но ефектите от този инцидент ще се усещат още векове. Възможно ли е подобна авария да се случи отново или вече сме научили урока си? Това е въпрос, на който само времето може да отговори.